Здравейте отново, уважаеми зрители на телевизия Европа. Аз съм Георги Харизанов, вие сте с трети част на седмично политическо предаване реакция, копродукция на телевизия Европа и Институт за дясна политика, където заедно с доктор Мартин Табаков, Любомир Милошев, Кристиян Шкварлях и Александър Владимиров продължаваме да си говорим за темите от политическия живот. Една от тях в последната седмица отново се превърна темата с присъствието и с заявеното желание за засилено присъствие на НАТО в Черно море. Тема, която изключително много, спокойно мога да го кажа, притеснява голяма част от българското общество, тъй като хората съвсем нормално не обичат от новинарските емисии, разговорно казано, да дрънка оръжие. Хората искат да се говори за развитие, за по-високи доходи, за мир, за растяща икономика, за по-добър живот, а не за това как до нашите брегове ще се засилва военното присъствие в отговор на засиленото руско военно присъствие в Черно море, в отговор на това, че Русия едностранно реши да затвори Керченския пролив, по този начин анексирайки едно цяло море Азовско, след като анексира и Крим, по повод на това, че и Русия реши да разположи ядрени бомбардировачи в военните си бази на полуостров Крим, което доведе и до изявленията от страна на НАТО, че ще се търси засилено присъствие на този отбранителен политически съюз в Черноморския басейн с цел адекватен отговор на нарастващото въоръжаване от страна на Русия в този регион. Страни от това продължават, за мен, доста странните, може би имат своите аргументи, аз поне не мога да ги разбера, непрестанни интервюта и изявления на господин Соломон Паси, човек с основната, безспорно историческа заслуга за това България да тръгне по своя път към НАТО, председател на Атлантическия клуб, който продължава да твърди, че видите ли, тук трябва да бъде разположено на всяка цена и то в обозримо бъдеще ядрено оръжие, нещо, което със сигурност още повече изкарва къла на хората пред телевизорите. И тъй като и вие в момента сте хора пред телевизорите, а през останалото време и ние също, трябва ли да ни притеснява всичко това, доктор Табаков? Може ли да го намираме за нормално? Може ли да говорим за това, че това са просто едни реципрочни действия и гарантиране на отбранителната мощ на НАТО в нашия регион? Или трябва да се тълкува като едно повишаване на напрежението, което ще доведе до неясно какво, но със сигурност не до това из Черноморя се разхождат плътноходки и риболовни кораби, както обича да се изразява нашия премиер. Не, освен ядрените бомбардировачи, които Русия е разположила на Крим, всъщност там има от преди това разположени ядрени ракети. Тоест проблема е съществувал и от по-рано. Боя се, че пред НАТО има доста големи проблеми, когато говорим за южния фланг на Алианса и въобще за позицията на НАТО в района Черно море. Първо, разбира се, вие го посочихте индиректно, съществува огромен дисбаланс в рамките на Черно море по отношение на военноморските сили и този дисбаланс еднозначно е в полза на Русия. Вторият дисбаланс обаче, който би трябвало да зависи от НАТО и като че ли не се прави нищо по този въпрос, касае това, че когато НАТО планира своя източен фланг, той като че ли дава акцент преди всичко и е приоритетен ситуацията около Балтийския регион. Тоест, планирането на НАТО и позициите, които НАТО има в Балтийския регион, са много по-силни и много по-респектиращи, отколкото са позициите на НАТО на Балканите. Беше ли това така, докато не започнем да възприемаме Турция като индивидуален случай, като нещо различно от НАТО? Всъщност, това е един от проблемите. Говорихме за дисбалансите, но всъщност ролята и отношението на Република Турция в рамките на НАТО също създава допълнителни съображения. Ще ви дам един пример. Миналия месец, началото на март месец, Турция извърши съвместни маневри с руския военноморски флот. Не казвам обучение, защото това би било много амбициозно. Не са били обучения, но все пак маневри. В същото време и в момента, много близо до България, се извършва съвместно обучение в рамките на НАТО, в което също участва Турция. Тоест, Република Турция има малко двузначно отношение по този въпрос, а НАТО няма какво да направи кой знае какво, ако има предвид конвенцията от Монтрео, която забранява чужди военноморски съдове, които не са на някои от държавите, които имат бряг около Черно море, да присъстват повече от 21 дни. Тоест, ние трябва да разчитаме на първо място, и това е реалистичният разговор, и трябва да си го кажем, на военноморските сили на първо място, които има Република Турция, но както казахме, тази самата Република Турция, особено на фона това, че желая да се запасява с ново руско оборудване, създава допълнителни колебания и съображения по отношение на това какво прави НАТО в този черноморски регион.
Каква би трябвало да е националната позиция на България в случая, господин Шкварек, тъй като говорейки си за разликите между Североизтока и нашия изток, един от паралелите, който се набива на очи, безспорно е поведението на Полша в последните години. Резкият завой, и то не към НАТО, а едностранно към САЩ, закупуването на американско военно оборудване в огромни, невъзможни за България обеми, енергийните договори с САЩ, посещението на президента Тръмп, изобщо очевидно топлите връзки, което е още една причина за това, може би и с известна завист, да виждаме разликата в стандартите и това, че в онзи регион и САЩ, и НАТО като колективен отбранителен съюз инвестират повече. Националната позиция на България трябва категорично да бъде обратното на страха, който ви описахте в началото. Страхът от дрънкането на оръжие в въоръжаването. Древната поговорка е сивис пацем парабелум. Ако си искате мир, пригответе се за война. Няма такова нещо като страх ни от прекалено въоръжаване. Точно обратното правят държавите, които са най-стабилни на света и които до голяма степен гарантират собствената си сигурност, без да разчитат до такава степен на своите партньори. България, ако желае да бъде надежден партньор в НАТО или в каквато и да било конфигурация Алианс, поначало искам да направя един призив за национално обединение около това нещо и за хората, които са проевропейски, про-НАТО настроени и за хората, които не са. Ние имаме нужда от това да се въоръжим по начин, по който отговаря на изискванията на 21 век. Нашето въоръжение е от 60-те, от 70-те. Ние практически вече нямаме флот. Говорим тук за Черно море, а практически нямаме там с какво да се защитим. И разчитаме на една държава, която, както доктор Табаков каза, вече малко или много играе двойна игра. Това не е нормално и държави като Полша са го осъзнали. Полша стига, мисля, че 52 милиарда долара бюджета, който ще отдели до 2022 година за превъоръжаване и модернизиране на армията си. Това е целият брутен вътрешен бюджет на цяла България. Разбира се, че не мога да отделим нищо подобно, но можем да отделим подобни проценти от това, което даваме като част от БВП-то си. Това нещо прави Тръмп, впрочем. Тръмп налага в момента на НАТО, всяка една държава, не го налага, но призовава и натиска, да спазва тези 2%. Страни като Гърция и Полша го правят. Страни като България, надявам се, не само да го правят, но и да увеличат. В България е включено в управленската програма с Хоризонт 2021. Между другото, в Германия се забеляза много рязка промяна в тази позиция, тъй като госпожа Меркел в първи момент каза, че е абсурд Германия да харчи 2% за отбрана. После обаче, няколко месеца по-късно, на среща с елита на въоръжените сили на армията на Германия, тя каза, че се тръгва по този път с цел тези 2% да бъдат достигнати. Господин Милошев, лидерът на ВМРО, господин Каракачанов е министър на отбраната. Той е човек, който е натоварен с всички процедури и с основната тежест по превъоръжаването. Основната критика, която върви, е това ни трябва сега. Защо не дадем тези пари за пенсии? Патриотите обещавахте да се повишат пенсиите, пък сега ще изхарчите 1 милиарда за самолети, за пустинни котки, за фрегати, за какво ни е цялото това въоръжение. Нали сме членове на НАТО и без това, ако някой тръгне да ни напада, да проявява агресия към нас с тези 12 самолета, нищо не може да направим. Ако не дойде НАТО, така или иначе сме загубени, защо тогава да харчим тези пари? Как отговаряте на тези критики? Аз отговарям на първо място с това, че в България трябва веднъж завинаги да спрем да гледаме на НАТО като на нещо външно първо, което ни пази, или на някакъв такъв съюз, който едва ли не иска да тласне България във война. И това, което каза господин Табаков в началото на своето изложение, аз смятам също, че определено разоръжаването на Черноморския регион трябва да е основен фактор, най-малкото заради това, което той каза, че ние като страна от НАТО и Руската федерация със сигурност е по-добре въоръжена и по-силната страна. Ние нямаме интерес да търсим такъв пряк конфликт и въобще да се въвлича България в подобни разговори, защото имаше фалшиви новини, това каза и вице-премьера Каракачанов. Но това разоръжаване трябва да е всеобщ. Абсолютно всеобщ, да. Когато едната страна очевидно върви към въоръжаване, реципрочният отговор би трябвало да е също. Да, и това щях да продължа, че всъщност нашият интерес е ние като НАТО да сме силни и да се въоръжаваме. Т.е. да имаме ние самите нужната техника, нужният ресурс и хубаво, че се работи по това направление, да се достигнат разходите, както са според договорките в НАТО, да изпълним така
да изпълним това, което така зададе президента Тръмп като политика, именно всеки да си вдига разходите за отбрана. И за това трябва, когато имаме силни самолети, реално и НАТО има силни самолети, когато имаме нови самолети. Тоест ние сме страна от НАТО и трябва да повишим нашия ресурс, за да сме наистина пълноправен член с адекватни отбранителни възможности, да допринасяме в целия този процес на отбрана, а не в България разговор е кой ще дойде да ни пази. За мен това е абсолютно сбъркана философия въобще на отбранителна система. Трябва да, каквото е необходимо да се закупи, да се работи по окомплектоването на армията, за да можем да участваме в каквито и да е мисии, в учения, релевантно на това, което имат нашите съюзници от НАТО, а не да чакаме някой друг да ни пази. Аз искам само да вметна тук много бързо на нещо. Просто един факт. Страните в НАТО общо включват брутен вътрешен продукт над 50% от този на цялата планета. Русия е съизмерима с Южна Корея и с Испания. Играта на въоръжаване не е игра, която ще загуби НАТО. Тоест, когато Русия се въоръжава, отговор не трябва да бъде разоръжаване или някакъв вид деескалиран от страна на НАТО. Самия Съветски съюз падна по този начин, с такава надпревара. Това беше един от трите хода, които бяха направени тогава от американски президент. Самото НАТО, като освен военен и политически съюз, то е първо политически и военен. Отбранителен, да. Смисъла на това в света да има такова голямо обединение на държави в политически и отбранителен съюз е той да бъде толкова могъщ и респектиращ, да че всички останали да не си помислят да се занимават с това, да се въоръжават, да провокират, да правят агресии и така нататък. Щом сме стигнали до там, че сега Русия да прави някакъв ход, на който ход НАТО да се опитва да отговаря, значи ние сме НАТО и всички страни, които са в НАТО, които сме в НАТО и всички, които сме проатлантически настроени, сме изпуснали инициативата. Защото сега, когато НАТО казва, ми ние мислим да отговорим на Русия, като засилим присъствието си, в очите на обикновените хора, които не се занимават толкова надълбоко в процесите, казват, сега агресора не е Русия, сега НАТО е агресора. Руснаците си сложили някакви там кораби и НАТО ще ходи и то да си слага кораби от страх или да провокира и така нататък. Тоест, изпуснеш ли инициативата, започнеш ли ти да догонваш от срещната страна, ти вече първо изглеждаш по-слаб, второ, не вдъхваш този респект и трето, се случва така, че да има довод, този, който не те харесва, да каже, ето ти си провокатора. Аз като човек, който наистина вярвам в това, че посоката на България е проатлантическа, искам НАТО да бъде отново толкова силно, че да не си помисля ответната страна, че може да започва да се занимава с подобно нещо. Защо отново, господин Табаков? Защо си говорим с това НАТО отново да стане силен? Никой не е намалил своите разходи за отбрана, може би някой не са ги увеличили толкова колкото е трябвало, но никой не ги е намалил. Армиите на страните членки в НАТО не са загубили от своята мощ. Те се въоръжават, те се модернизират и при всички случаи са по-модерни и по-въоръжени в пъти от руската. Защо обаче обществените строения са такива, че си говорим за това НАТО отново да стане силно, отново да изглежда внушително, отново да има тази възпираща мощ? Той НАТО винаги изглежда внушително. Може би доста време живяхме след промените, след 89-та година, в период, който не се сещахме за НАТО, защото нямахме потребност да се сетиме. Ови обаче от 2014-та година сам, когато на Русия не започна, защото и преди това има такива епизоди, но когато Русия анексира Крим, се възобнови този разговор за НАТО. Сетихме се, че евроатлантическото членство има две измерения. Не става дума само за Европейски съюз в случая на България, но има и своя военно-отбранителен характер и вектор, по който да се развива. Така че да, НАТО винаги е било силно, а НАТО винаги е било на видима на военна дистанция спрямо какъвто и да е друг алтернативен конкурент, но темата за НАТО не беше актуална. Сега това е, което се промени и аз си мисля, че това е една от критичните равносметки, които трябва да си направи самата руска държава, защото тя провокира този разговор за НАТО. Друг е въпросът, че когато гледаме това НАТО днес, неговите приоритети не са обязателно тези, които са били преди 20 години. Тогава може би... Какво са по-различни от тези преди 20 години? Знаете ли, докато Съединените американски щати продължават да бъдат определящата страна, която определя на своя ред какво се случва с дневния ред на
на НАТО, този алианс като че ли повече трябва да гледа какво се случва по отношение на други топоси от света. Става дума за Китай, става дума за Южно-Китайското море, за това, което може да се случи там, искрата, която може да се запали, и много по-малко за Русия, защото аз си мисля, че включително в средите на алианс има обективна равносметка, най-малкото американска страна. Тук може би в Европа не е точно така, особено държавите от Централна и Източна Европа, но поне американската страна като най-силната определяща дневния ред на НАТО отдавна има за себе си ясната обективна преценка, че Русия не е големия дразнител, Русия в никакъв случай не е големия конкурент, който има капацитета да пребори НАТО, а по-скоро наблюдаваме едно изместване и поникването, създаването на нов център на власт, който е отвъд Русия и с който, между прочим, Русия ще си има проблем. Тя вече го има, става дума отново за Китай. Как, господин Шкварек, обясняваме на балтийските държави, на Полша, на България и Румъния, които са изключително близки до случващото се в Украина, как им обясняваме, че Русия вече, видите ли, не е основен приоритет и възприемане като основна заплаха, проблемът ни е Китай. Хората си казват, какъв Китай? Какво ни интересува нас Китай? Едното не пречи на другото. Значи, не пречи ти да имаш общо геостратегическа, практически планетарна стратегия за твоят съюз и това да разглеждаш горещи точки, какъвто е Балтика. Балтика винаги ще бъде гореща точка, където най-много Русия може евентуално да направи нещо, освен Украина, където това нещо се случва. Това е факт. Но чисто като алианс, който е практически отвъд океаните, не е проблем да се разглежда Китай и това, което случва в източна Азия, като по-голяма общо вече заплаха на база техната демография, на база техната икономика. Това, с което аз няма съгласа, беше, което вие казахте, че страните от НАТО не са били налявали и отрязвали своята сила и своите бюджети. От края на студената война сам, поголовно страните от Европа, конкретно европейските членки на НАТО, режат и намаляват своите бюджети. До такава степен, за разоръжаване, което до едно степен, време че се спазваше. Не говоря само за лична Европа, от такава степен, че стига до абсурди, като в Испания, където 0,6% от бюджета отива, от БВП отива за отбрана. Нещо абсолютно, буквално страната почти се разоръжива до такава степен, че не може дори да говорим за някакво адекватно подкрепа на другите страни членки. И това го правят, защо? Защото европейските страни членки на НАТО решиха, че те могат да си прехвърлят пари от отбраната към социалните системи. Америка е там, Америка ще ги защити, Русия вече е Съветски съюз, не е заплаха, защо да харчим такива суми за някакви си танкови и въоръжения. Ще режем, ще прехвърляме на социалните системи и нищо няма да се случи. Е, време е да се прекрати това нещо и се обърне. Вече е време да се реже от социалните системи и да се слага в армията. В един момент пристига Тръмп, нарушава комфорта на така построените меки социални държави и казва, аз няма да ви плащам сметката, уважаеми, ако ще го има НАТО и вие ще плащате наравно с мен. И хората казват, ужас, този мрази НАТО и иска да го счупи. Ужас, няма да мога да плащаме на мигрантите, ще плащаме за армия. Това така е ли всъщност, кой иска да счупи НАТО? Точно така. Не, НАТО го чупа точно социалните леви европейски либерални демокрации, които вярваха 25 години, че няма нужда да имат армия. Америка ще го направи, Америка ще бъде НАТО, а те ще си вкарат парите в социалните системи. Те го чупат. И Тръмп се опитва да възстанови баланс от преди 89-та, когато страни като Западна Германия вкарваха двойно повече, отколкото сега вкарват за армията си. Едно изречение само. В НАТО в момента наблюдаваме същото, което наблюдаваме и в Европейския съюз като организация. Когато си толкова голям, че на практика дълго време, десетилетия, нямаш конкуренция, свършил си работата, станал си толкова голям, колкото ти трябва, забравяш, че все пак врага от среща, айде да не го наричам враг, защото пак влизаме в тази риторика, опонента от среща, той обаче не спира да се развива. Европейския съюз заради това, че десетилетния ред беше и Европа беше най-богатото място, най-доброто място за живеене и така нататък, спря да се развива, спря да се реформира и се превърна в една огромна бюрокрация, която консумира, но не произвежда нищо. Също се случва в момента и в НАТО. Все повече бюрокрация, все повече анализи. Не може НАТО, най-голямата организация военна, да не се сеща да провери какво прави, да кажем, Русия отсреща. И да види, че Русия десетилетия наред се опитва да се... Едва ли не се сеща? Да, но не възпроизвежда и не реализира нищо, за да противодейства на това. Разбирам, но едва ли НАТО не се сеща? Общата европейска отбрана ли е отговора, доктор Табаков, в оставащата една минута, тъй като и тук и президента Радев имаше речи, в които каза, че по доклади на Европейска сметна палата и на статистически агенции над 50 милиарда евро са неефективните разходи за отбрана годишно, дублиране на поръчки, купуване на излишно оръжие от държави най-различни и така нататък. Още Европейска отбрана има със сигурност един
позитив и това е, че това ще доведе включително до еманципиране на европейския фактор от американския, защото нека да считаме този последен като обязателно винаги прав. Основният въпрос, според мен, обаче при тази обща европейска отбрана е под каква форма ще се случи сътрудничеството между нея и НАТО. Тоест, тук говорим вече за технология, как ще бъдат напаснати нещата. Оттам нататък трябва да има и какво ще се случи с този съвет, между прочим, защото явно не можем да избягам от темата Русия, съвет между НАТО и Русия, който е мъртъв съвет, той не се, хората там от двете страни не се срещат, но ако говорим за обща европейска отбрана, един от основните вектори, защото говорим тук за Европа, не за НАТО, си остава Русия така или иначе. Тук вече американските приоритети, какво случва с Китай, може би ще минат на втори план и действително Европа ще има възможност да се еманципира от малко тежкото и малко гигантското понякога поведение на Съединените американски щати. Подозирам, уважаеми зрители, между другото, че България нищо чудно да се превърне в рамките на тази година в мястото, където диалога НАТО-Русия да се възобнови. Имаше такива индикации и си мисля, че шансовете за това са изключително големи, но, както се казва, най-интересното тепърва предстои. Новините по телевизия Европа и след малко ще се видим с четвърта част на реакция.